задават се фалити и при автобусните превозвачи. Надали трябва да сме изненадани и от това предупреждение от бранша. Оказва се, че мярката 60 на 40 не е ефективна за този бранш, твърдят оттам. Дали обаче и с новите условия, при които я приеха тази мярка депутатите, може би сега ще разберем от Теодора Тотева. Теди, добро утро. Добро утро, Митко. Добро утро и на нашите зрители. Да, очакват се масови фалити на фирми за автобусни превози поради липса на пътници в извънредното положение, но повече ще ни разкаже Магдалена Милтенова от Конфедерацията на автобусните превозвачи. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, както сами виждате, отново сме на автогарата, отново няма никой, няма автобуси, няма пътникопоток. Ситуацията наистина е изключително тежка. Както вече обявихме преди няколко седмици с започването на кризата, на извънредното положение, на ограничителните мерки, на практика пътникопотока е свит до минимум и това е разбираемо и нормално предвид забраната за излизане, предвид препоръките на щаба, който се грижи за нашето здраве, разбира се. Но ние все пак се надяваме, че няма да се стигне до фалити, защото в последните две седмици имаме доста активен диалог с Министерство на транспорта, имаме конкретно поети ангажименти за решаване на проблема. Очакваме в рамките на тази седмица, може би, да имаме мерките, които ще се вземат по отношение на нашия сектор, за да можем да избегнем съответно тези фалити, за които говорим вече няколко седмици. Какви мерки ще бъдат предприети? Знаете, че основният проблем е там, където няма субсидиране на превозите, а това, за съжаление, е по-голямата част от линиите, които се обслужват. Субсидират се само градските и междуселищните линии, които са в слабо населени планински гранични райони, така че основните мерки трябва да бъдат насочени към всички останали линии. А там, където имаме субсидиране, разбира се, трябва да се помисли за увеличение на тези субсидии. Съответно, трябва да се осигурят средства за останалите линии. Ние имаме спешна нужда от осигуряване на ликвидност на фирмите. Така че, както виждате, вече се работи в тази посока да се осигури кредитиране, работи се в посоката да се наложи мораториум на кредитите и на лизингите, което за нас е изключително важно. Очакваме да видим какви ще бъдат решенията и на Министерство на икономиката в тази посока, разбира се, със съдействието на министър Желязков, за което му благодарим. За да можем реално да имаме достъп и до безвъзмездно финансиране, защото в другата ситуация просто няма да можем да се справим. Съответно, средствата, които са по оперативните програми, ще бъдат предвидени за нещо подобно. Както знаете, и господин Дончев обяви, че ще има безвъзмездно финансиране, извинявайте. Господин Караниколов също обяви, че в момента се работи, така че ние вярваме, че нашия сектор, като един от най-засегнатите, ще бъде подпомогнат. В момента как се справят автобусните превозвачи, докато очакват тази помощ и да бъдат субсидирани? В момента се справяме много трудно и трябва да ви кажа, че не случайно казвам в рамките на тази седмица очакваме някакво решение, защото ние нямаме абсолютно никакво време. В рамките на следващата седмица ресурса, който колегите имат заделен, за да могат и то всъщност този ресурс се ползва от субсидиите, които ни бяха преведени от първо тримесечие. Това означава, че ние имаме ресурс за не повече от една седмица да продължим да обслужваме линиите, защото реално средствата, които са необходими за горива, поддръжка на тези превозни средства, за заплати на работниците, за осигуровки. Вие знаете, че ние няма как да освободим работещите в транспорта, те няма как да работят дистанционно от вкъщи. Така че това са едни много важни проблеми, които трябва да бъдат решени наистина в спешен порядък, но ние вярваме, че Министерство на транспорта е поело своята отговорност в случая и наистина ще се погрижи за всички транспортни фирми, не само тези, които се занимават с редовен превоз на пътници по редовните автобусни линии. Знаете, че много сериозен проблем е с случайните превози, специализираните превози, ученици напълно са преустановени във връзка с извънредното положение, така че ние имаме цялостна нужда от комплексна помощ за целия сектор като цяло, защото няма как да се справим без намесата на държавата. След края на извънредното положение ще успеете ли да се възстановите и бързо ли ще се върнете в нормалния ритъм на работа?
Искрено се надяваме със съдействието и помощта, която очакваме да получим от страна на държавата, да се стабилизира сектора, защото знаете, че той е един от най-важните. Няма как да допуснем и да нарушим възможността за трудова миграция на хората, няма как учениците да не стигнат до своите учебни заведения. Както знаете, очаква се от 14 май те да бъдат вече на училище, така че ние наистина се надяваме, че не само автобусния бранш, като цяло икономическата ситуация в страната ще се подобри, така че да можем да стабилизираме всички фирми, които са засегнати в настоящата ситуация. Пак ще кажа, че транспорта наистина е, особено редовните автобусни линии, са едни от най-засегнатите, защото освен, че имате текущите разходи, ние правим постоянни разходи ежедневно за горива, за ремонтни материали, за поддръжка на тези превозни средства, което е изключително утежняващо ситуацията, в която се намираме, но пък, пак ще кажа, надяваме се, че това, което сме имали като разговори с Министерство на транспорта, контактите, които поддържаме ежедневно с тях, за което много благодарим още веднъж, се надявам, че нещата ще бъдат решени в положителен план, така че да не се стигне до фалити в бранша. А какво ще се случи с малките фирми? С този сектор. Малките фирми, малките средни предприятия, знаете, че винаги са били приоритетни за всеки един сектор. Не по-различна е ситуацията и в транспорта, защото по-голямата част от предприятията са именно такива, малки и средни предприятия. Така че се надяваме, че ще се справим заедно с общи усилия и ще успеем да защитим сектора и бранша. Вижте, ако трябва да бъдем реалисти, големите фирми фалират първи, защото те имат най-големи разходи. Те имат най-много оперативни разходи за лизинг, най-много разходи за горива, най-много разходи за поддръжка на персонал. Една малка фирма може да се справи много по-лесно в една такава тежка ситуация, но с помощ от страна на държавата, защото помощта за една малка фирма е много по-малък размер, отколкото ще бъде необходима за една голяма фирма. Така че, наистина държавата тук може много да помогне, за да запази малки и среден бизнес, който всъщност е гръбнака на нашето общество и на нашата икономика. Благодаря ви. Това беше Магдалена Милтенова от Конфедерацията на автобусните превозвачи, с която разговаряхме за съдбата на автобусните превози. Очаква се до седмица те да бъдат финансирани. Теодора Тотева за Европа Сутрин. Останете сега с новините ни.